Здравейте на всички! Добре дошли в мой YouTube канал Международен център Утрина зора. За тези, които не са се абонирали, ако имате желание, може да се абонирате, за да получавате известия от мой YouTube канал. Днешната медитация, която ще представя, е за съзнателна среща с нашия духовен водач или ангел-пазител. Осъзнато или неосъзнато, всеки човек има духовен водач или ангел-пазител, който го подкрепя в трудни моменти. Чрез тази медитация ще се научите как да се свързвате с вашия духовен водач или ангел-пазител. За повече информация за записване на обучения на телефона, който е изписан долу във видеото. Бъдете благословени!